Здравейте, пичи, и добре дошли. Епизод 5 на втори сезон на Making History. Започваме там, откъдето приключихме. Една стабилна България, която се справя изключително добре в своите амбиции за вътрешно и външно влияние. Виждаме тук страната ни изключително стабилна, револт риск е почти нулев. Цяла Русия е с почти нулев револт риск. Не бих очаквал, има там някакви сепаратисти, но като цяло положението е доста добре в сравнение не с Западна Европа, но с останалата част от Източна Европа, нека така да кажем. Австро-Унгария се справя за сега прилично във войната срещу Русия, макар че Русия би могла да направи много сериозна офанзива. Честно казвам, но тук има 40, тук има 30. Близо е, клъче. Тук има обаче големи защити. Този фронт е много добър за руснаците. Но въпросът е кога ще изтане достатъчно. Кога ще изтане достатъчно австрийската войска на Балканите, за да може България да се включи тайно във войната. България започва да мобилизира добра войска. 1300 military power към 3300 на Австро-Унгария, която обаче трябва да бъде почти нулирана срещу руската, която беше 7,3, а 7,6. А я немците какво правят? О, немците са започнали да губят. Русия може да се нанесе трайно, разберете, трайно в тази част на Европа. Нещо, което ние не искаме. Ще попитате на Пресли. Защо не искаме това? Аз веднага ще ви отговоря, пичи, защото то е лошо за бизнеса. То е лошо за бизнеса. Вижте сега тук. Ще експанднат всичките ресурси и те, които проспектват, и едното от тях ще може да се експандне за следващия ход, което е много тъжно. Но не е толкова лошо положението. Не е толкова лошо положението, може да експанднем това, да проспектнем тези и всеки ход ще си, на всеки 5 хода ще го правим това упражнение. Експандваме каквото може да се експандва, проспектваме останалото. И ме интересува тази битка. Не знам защо австрийците не започват друг фронт. А, руснаците. Руснаците печелят навсякъде. Руснаците печелят навсякъде. Много свирепо. Само руски за сега е руски. Има ли територия оклейм? Няма територия оклейм, само моя. О, най-накрая започнаха да изтеняват. Ще ни остават една 50 на войска. Това не е лошо. Ще ни остават една 50 на войска. Останалите са доста тънки. Тук има 23. Тук има 20. Още малко ни трябва. Ние имаме голяма дефанзивна сила. Общо взето, каквато и офанзива да правим, идеята ще бъде проста. Да спечели битка във Валона, да спечели битка в Санджак, да спечели битка в Косово, докато имаме войски, които пазят всичките ни погранични територии. Бихме могли, би било много добре, наистина много добре, ако успеем да направим една офанзива едновременно с това, но те трябва да спечелят за по един ход. В Трансилвания и в Буковина. Това би било да дрим, понеже така. Вместо да имаме 1, 2, 3 района, които да пазим, ще имаме само 2. Което е много ценно. Всяко такова скъсяване на фронта би било чудесно. Така ще имаме само 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 вместо 10 или 8 вместо 9, не съм сигурен. Междувременно Босна и Херцеговина също улекват. Босна и Херцеговина стават playable, което също не е лошо. Да не говорим за тази част на Австро-Унгария, която просто изпраща подкрепление. Тук няма никакви войски. И това е напълно нормално. Артилерията ни също скоро ще бъде готова. Все пак България е страна с добро производство, шестото производство в света. Което е странно предвид малките територии. Експанднахме разни работи, което означава, че тук можем да дойдем и да си активираме някои от
изморените фабрики, примерно да прави желязо и пари. Желязо и пари звучи добре. В момента инвестираме много тежко в различни инфраструктурни проекти. Започна нов австрийско-руски фронт. Нова битка. Това е чудесно. Това ни интересува много. Много започват да изтъняват. Много започват да изтъняват войските на... Ага, дипломатически отношения, да, моля, много започват да изтъняват австро-унгарските войски. Тук имаме една 12-ка, която остава. Тук имаме една 32-ка, която остава. Тук остава без войска. Тук няма войска, тук остава само една милиция. Тук остават без войска. Тук остават без войска. Тук остават с една единица. И тук остават с една единица, което е супер. Започва да изглежда все по-неизбежно България да се включи във войната. Сега, ако България се включи във войната, тези войски, които са тук, ще започнат да укрепят нашите морски граници. Защото все пак ще трябва да укрепим и тях, макар и съвсем леко. Виждате, както имаме тук една единичка на Крит, една единичка на тези островчета, ще сложим тези островчета, дори не трябва да ги пазим, защото те са в безопасност. Искам да видя как се справят австро-унгарците. Австро-унгарците ще смачкат тук. Което ми е странно, че руснаците не подкрепят. Но явно тази войска е подкреплението за тази. Започва да издиша малко по-малко австрийската войска. И ако ние вземем добри дефанзивни позиции, чакай така мисля нещо. Едно. Две. Три. Четири, пет, шест, седем. Четири, пет, шест, седем, да. Абе, ако успеем да установим едни добри дефанзивни позиции в Южна Австро-Унгария и ги захапаме и не ги пускаме, това би бил най-добрият ни стратегически план в тази битка. Но отново, трябва да укрепим границата, да разпределим достатъчно войски за бързи офанзиви, които трябва да спечелят за един ход, защото иначе сме предсакани, да имаме резервен план и да можем да елиминираме тези три района. Не е нужно за един ход. Въпросът е да пазим останалите. Мисля, че е възможно. Особено Трансилвания почти не се пази. Смисъл, харесва ми много. Тук остават без войска. Да, бихме могли да завземем Войводина и Банат без проблем. Определено бихме могли. А тези австрийски войски не биха могли да ни нападнат. Така, Германия и Русия продължават да се бият ожесточено на различните фронтове. Не знам защо тази немска армия не се включва в боя, тъй като няма опасност за нея. Защото тук има две армии, които стоят и гледат. Пазят артилерията, най-вероятно, не знам. А нашата артилерия кога ще бъде готова, ми е много интересно. Я да видим. След един ход. Yes! Ще имаме Trench Mortars. Супер. Така. Губим пари обаче, което е неприятно, но няма значение за нас. Справяме се добре и с храна, и с всичко, което искаме. Supply rate и деманда ни са добри. Трябва просто да бъдем търпеливи. Да не презорваме нещата. И смятам, че ще се справим добре срещу Австро-Унгария. В една премерена офанзива. Бих искал да не обявявам война на Германия, само на Австро-Унгария. Добре, Русия тук не изгуби битката, но тук я спечели. Уха! Много тежък удар. Много... Is requesting? Да, заповядайте. Това ще ми даде по-добро влияние, затова им дам пари. Сега, къде са обаче австрийските влаковици?
Австрийската войска е разделена, но не мога да я целя. Така, остава войска, други нападат напред-назад. Така, интересно става. Колко единици станаха тук вече с 6? Колко бих искал да имам? 4, 5, 6, 7 по 2, 14. А може би даже 16. Бих искал да имам поне 16 войски тук, което не е невъзможно. Храната и въглищата започват да падат, което е нормално. Ще произведем още малко артилерия. Интересно ми е тук, къде има артилерия, за да я придвижа. Ще вземе само храна. Окей, добре. Щом взима само храна и за кончетата няма проблем. Колкото 5 хода. А пък тази артилерия, която е в европейската част, балканската артилерия, също ще помоля да бъде придвижена. Ма къде друга да има артилерия? Ще не я виждам. Абе, трябва да има артилерия на 7 места. Критската артилерия. Е, сега си дойдохме на думата. Къде ми е останалата артилерия? Тук имаме... На някакви много шано места ни е... 1, 2, 3. Аха, ето тук има. 4, 5, 6. Изпускам още една. Надявам се да има поне още една европейска артилерия. Ще я намерим в последствие. Сигурен съм, че е добре. И няма да се изгуби. Австрийските войски започват съвсем да изтеняват. Това е супер. Бихме могли да направим нещо много, много успешно, си мисля. О, руснаците спечелиха в Полша двете защити. Да видим Германия как ще отговори. Очертава се добре цялата битка за България. О, тук остава без никаква защита. Ако отворим още един австрийски фронт, просто няма да им се вярва. И Босна и Херцеговина остават без защита. Трябва да направим голям фронт. 1. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Седем е най-краткия. Босна и Херцеговина е единия вариант, Далматия и кое е това? Словения е другия. И двата са добри. Много добри. И двата ни дават възможност да натискаме австрийците да се предадат уха. By influence. А да видим. 46-ти сме по дипломация, което е супер добре. Австрийците започват наистина. Не знам откъде е това 3200, но според мен не е реалистично. Чакаме да се съберат. В момента, в който тук се съберат 16 единици, преустановяваме тотално реда. Вече са 10. Започна нова руска битка. Португалците се включиха към Британския съюз. Добре, имаме някакви готови производства. О, изпуснал съм тук. Кенери. Нека да правим кенерите. Кенерите да ни дават храна. Те са добри за нас. О, австрийците наистина останаха без нищо. Но пък имат ето тази много голяма армия, която просто стои и чака. Което означава, че ето тук и ето тук ще трябва да имаме
с по 100 защита. Чакайте сега, тоест... Ето така. Тези дружини тук. Трябва да ги разделим. На по две десетки. Всяка от тях има по 100 защита. Добре. Това ще вземе това от тук. Ще влезем тук и тук. Трябва да имаме голяма част в по-трини. Сега, най-добрият вариант да направим това е транзитния ордър от Олтения. Ей, нямаме сръбски manpower ли? What? Available 0. Ей, това не е хубаво, но нищо, не е проблем. Където нямаме, кенсълваме. И Монтенегри нямаме. Мобилизирали сме. Каквото може да мобилизираме. О, сирийците нямат manpower, стига, бе. А не ми се вярва. Трябва да отидете в подриние. Не са толкова много. Започнаха да се изчерпват. Да, е верно, ние сърбите ги избихме до крак. То е нормално да няма кой да мобилизираме там. Защото другата голяма офанзива ще тръгне по Дриния. Тук ще оставим в такъв случай сръбските. Тези са гръцки лот. Защо гръцки идва от тук? Този е черногорския, гръцки. О, може би пък тези... не знам, явно гърци изпомпват. Не съм сигурен. Въпросът е, че каквото сръбско имаме е тука. Сърбите и черногорците. Колко са те? Достатъчно. Сърбите и черногорците ще влязат в Трансилвания. Сега ще изчакаме, колко трябва да изчакаме? Три хода ли? Примерно ще изчакаме три хода, преди да се преместим в Подриния. Където ще бъде голямата офанзива на... 1, 2, 4, 5, 6 фронта. Буквално почти... Вижте, Подриния граничи с 1, 2, 3. 4, 5, 6. 6 или 7 места, не съм сигурен. Толкова много фронтове ще започнем там. Артилерията ни също започва да пристига. Сега няма да я качваме на корабите. Плана ни е солиден. Между другото, планът ни е солиден. Важна част от него обаче ще бъде тези редовни войски, които имаме. Също да укрепят морските граници. Защото без тези морски граници няма да е добре. Следователно има 1, 2, 3, 4, 5, 6 още, но те ще се оправят. Тук ни трябва просто 18. Да започна да местя тази голяма войска в Подриние. И всички по-малки войски, които отиват. Искам да ходят до Подриния. Така. Така, което означава, че след три хода войските ни ще са готови за голямата атака. И сега, въпросът е, когато тази атака дойде,
Австро-унгарците спечелиха битка срещу руснаците, започват да издишат. Мисля, че трябва да нападнем сега. Трити пропозал. No, my friend. Няма как да стане. Колко ви е модифайера? Нямат пенотите австрийците, бе, гледайте и какви са тарикати. Трябва да се приготвим за атаката, между другото. Така че ще оставим още няколко войски да дойдат тук. Станахте ли 18? 12. Е, сега този ход трябва да станат 18, за да ги прехвърля да пазят морските ни граници тук. Руснаците, между другото, най-вероятно ще направят така, че да не могат да ни нападат австрийците. Много ми е интересно тази австрийска войска тук, какво ще започне да прави. Не знам, ама... Дано не ни скапе плановете. О, гражданска война в Русия. Ай, стига, бе. Болшевишката революция дойде рано. Така, сега ще имаме... Тук работа. Тук може да мържнем всички войски. Ти идваш тук. Ти идваш тук. Руснаците си стоят стабилни. Немска офанзива, която е успешна. Защото се оказва защита. Още една добра немска битка тук. Напечено става. Поокупитиха се австрийците. Аз разчитам на това, че те ще успеят да изкарат войната. Би трябвало да успеят да изкарат. Германия е 6. Все още без битки във Франция. Немците опитват някакви офанзиви, но те няма как да минат. Защото като цяло... Целият план Шлисен не бил Германия да нападне Белгия и Люксембург, за да... What? Холандия изнася Германия? Вау! Това е брутално. Чакайте, холандците са 11-ти. А, имат някакви хиндуисти, някакви ислямисти, някакви... Уха, немците губят много големи територии. Това не е лошо. А на нас току-що ни освободиха и Косово. Тежко име на австрийците. Добра е тази война за нас. Ошит, забравих нещо. Забравих много неща. Нищо, не е фатално. Проспектинга мога и сега да го пусна. Важното е, че... Още е, че не мога да пусна експанди. Имахме тук проспекти. Тук имахме много градове, които приключиха с работата си. Така че трябва да им дадем да правят... Кенерита. Много е важно да имаме кенерита. Защото кенеритата ще ни дават храна. Отлично. Правим кенерите навсякъде. Това е супер скъпо. Ако се чудите защо губим пари, това е заради кенеритата. Имаме грешка в плана. Това не е хубаво. Трябва ни още малко войска тук, я чакайте. Сега.
Какво се случва? Тук имаме сръбски и черногорски части. Тук има още черногорски части. Интересно. What? Как пък им хрумна да докарат тази войска тук? Вие сериозни ли сте? А холандците направо разцепват в Германия. Немците започват нова офанзива, която няма как да мине. Леле. Австрия трябва да помогне на Германия. Не знам как им хрумна да изпратят тази войска. Това са милици, инженери и кавалеристи. Няма значение какво са силни са. Сега аз нямам достатъчно frontage power да ги извадя от тук. Те отидат към Косово. Какво ще пазите в Косово? За да поставям... А колко станаха? 21. Супер, добре. О, кавале. Това артилерията още не е дошла. Добре, сега започва първа да стане интересно. Така. Проверя само. Тези направихме тренч мортарите. Три хода. Има ли някой издишал от към Manpower? Няма. Добре. Следващия ход ще стане още много пехота. Единственият начин, по който ще мога да разкарам тази войска е фронтално. Което е мега тъпо, което означава, че ако ще трябва да го правя това, ще трябва да бъде... окопно. А, не бе, добре съм го измислил. Не, не съм. Имам грешка, точно така. Австрийците знаят какво правим. Не са чак толкова лумпени. Следващия ход ще бъде тегъв. Много тегъв ще бъде следващия ход. Те верно я плокнаха тази хиперголяма войска тук. Време е и ние да започнем мобилизацията. Аре, Мексико, взимайте пари и вие. Сега, тук ни трябваха нещо конкретно. Еминг технологията, нали? А трябва ни бараш. Къде е бараш? Чак сега забелязах, че ни трябва бараш. Което сигурно е някой от ранните. Уха, това как не го видях. Както и да е. Дайте да проследим тази технология, откъде ни трябва. Така, бараш. Ни трябва. Heavy gun armament. High explosive shells го имам. Тук ни трябва. Cemented armor. За cemented armor ни трябва. Armor Dex. Трябва куп армор, куп армор не трябва Reinforced Concrete. Добре, значи почваме Reinforced Concrete за Armor Dex. За куп армор, за Armor Dex. За... Cemented Armor, за Heavy Gun, за Barrage. За Machine Age, Aiming... добре, окей, това не е цялата технология в случай, че се чудите. Тук ще ми трябва да хвана 7 броя доброволци. Какви сте ви? Да видим 7 броя доброволци. Къде има? Ще вземем турски. Така. Е, сплитни. Сплитнахме ли ги? Така и тях ще ги изпратим. Ето тук. Добре, ще олекотят малко войската. Точно това искаме. Сега тук идва трудното нещо.
между другото. Дали ги комбинираме това ни нападателната войска за тази тук. И следващия или последващия ход започваме. Обявяваме война на Австро-Унгария. Въпреки, че ще бъде много... Не знам. А, Австро-Унгария започна офанзива. Добре, Сингапур, заповядай ти пари. Важното е да имам добри дипломатически отношения с всички. Дай, те продължават да отслабват войската. Започнаха офанзива тук срещу руснаците. Тук ще бъде голяма офанзива. Голяма битка. Чакайте ли, колко време продължава това? 31 минути само подготовката за войната ми. Пичи, това е края на епизода. Малко така подготовка за войната. И следващия ход обявяваме война на Австро-Унгария. Аз бях Преславата Тритиванов. И до скоро.